Здравейте! Аз съм Диасол Дидадар. Добре дошли на моят канал Шепот на арканите с Дидадар. Днес искам да ви направя една кратка медитация за завършеност, мир и благодарност. Настройте се, вдишайте дълбоко, отпуснете тялото си, започвайки от краката. Преминете нагоре към тялото. Отпуснете душата. Отпуснете сърцето. Отпуснете гласът, гласните струни. Нека съзнанието ви, третото ви око се отвори и се настрои към една прекрасна енергия. Отпуснете ръцете. Отпуснете гръбначния стълб. Представете си как една огромна, светла, златна топка светлина застава над главата ви, преминава през цялото ви тяло, надолу, бавно се спуска, отмивайки чернота и неприятности, стигайки до земята. Оттам излизат две топки през двата крака, надолу към земята, слизат дълбоко през земята, стигат до центъра, до огъня в сърцевината на земята. Там те се разтварят и отмиват цялата болка, цялата мъка, цялата тежест на душата около вас. Поемете си дълбоко въздух и слушайте гласът ми да ви води. Аз приемам завършеността с мир и благодарност. Почитам пътя, който съм извървял. Освобождавам се от онова, което вече е изпълнило своята роля в живота ми. Аз съм цялостен, зрял и готов да премина към ново ниво на осъзнатост, свобода и благословенно развитие. Всичко, което завършва сега, отваря пространството за по-истински живот. Направете няколко бавни вдишвания. Представете си, че стоите в средата на голям светъл кръг. Около вас се появяват образи от последните важни периоди от живота ви. Хора, уроци, разговори, загуби, победи, страхове, радости и моменти, в които сте си мислили, че няма да се справите. Не гонете тези мисли, не ги задържайте, само ги наблюдавайте като част от пъзел, който най-сетне започва да се подрежда. В центъра на този кръг пред вас се появява врата, върху която има надпис „Завършеност“. Преди да преминете през нея, попитайте себе си: какъв урок вече научих и не е нужно да повтарям? Позволете отговорът да ви дойде като дума, образ или усещане. След това си представете как всички ваши стари преживявания започват да се превръщат в златна светлина. Болката се превръща в мъдрост, разочарованието в яснота, загубата в освобождаване. Усилието е сила. Тази светлина се събира в сърцето ви и ви напомня, че нищо преживяно не е било напразно. Ако си взел урока си, постави ръка върху сърцето и кажи мислено: аз съм цял, аз съм тук, аз продължавам. Вратата пред вас се отваря и зад нея сякаш виждате хоризонт, изпълнен с чист въздух, пространство на нови възможности. Не е нужно да знаете всичко, което ви предстои. Достатъчно е да усетите, че вече не сте затворен в старият кръг.
Направете една крачка през вратата и почувствайте как тялото ви става по-леко. Кажете: благодаря на миналото, избирам бъдещето, влизам в новия етап с мир. Остани за миг в това усещане за цялост, свобода и завършеност. Поемете си дълбоко въздух, раздвижете пръстите на ръце, крака и бавно отворете очи. Пред вас е картата на завършеността, на света. Днес не се страхуваме от завършека. Понякога краят не е загуба, а доказателство, че душата е минала през своя урок и вече изобщо не е нужно да стои в същата класна стая. Затвори кръга с благодарност, не с горчевина. Вземи мъдростта и остави тежестта и не се връщай към старата врата, само защото ключът е още в джоба ви. Животът ще ви стане по-широк, когато престанете да се побирате в старите граници. Днес нещата завършват не за да ви лишат от нещо, а за да се освободите. Дарявам ви любов и светлина. И ще ви разкажа за един ритуал за затваряне на цикъла. Който иска, може да си го направи. Аз в момента само ще го кажа. Ако искате, спрете видеото на пауза и записвайте малко по малко ритуала. Ще ви са необходими бяла свещ, лист хартия, химикал, чаша вода и малък кръгъл предмет. Монета, гривна или камък, може и пръстенче. Запалете свещта и поставете предмета пред себе си като символ на завършеност на цикъла. Напишете на листа: днес с благодарност завършвам, и довършете изречението с нещо конкретно, което искате да завършите. Страх, болка, изчерпана връзка, навик, битка, проект, отлагане на стари модели и поведения. След това напишете: от този опит вземам цялата мъдрост, научавам всичко. Поставете кръглия предмет върху листа и кажете: почитам пътя, приемам урока, освобождавам се от тежестта, позволявам на цикъла да се затвори в мир и светлина. Изпийте бавно водата, като си представите как във вас се връща усещане за цялостност и красота. Сгънете листчето и го поставете да свеща, която трябва да изгори до края. И кажете: свободен съм да продължа. Може да пуснете листа в течаща вода, да го накъсате, да го изгорите. Огъня ще даде пламъка на всичко старо да си отиде с любов и светлина. До нови срещи и медитации. Дида Дар. Благославям ви. Нека Господ и светлината и висшите сили ви закрилят и бъдат с вас. Благодаря ви. Може да пишете в коментарите какви други медитации желаете да направим.